Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители! Вярно е, че предложението, което съм направил, е прието по принцип. Но това, което бих искал да кажа, е, че и с разпоредбите на предходния член, който гласувахме, и с разпоредбите на този член, за съжаление, не се прави крачка напред. Между прочим, както беше изказано и преди малко от госпожа Искра Михайлова. За съжаление, наистина, ако бяха възприети предложенията и бяха гласувани във вида, в който бяха направени, преди малко стана на въпрос за минималните технически стандарти и изисквания, действително бихме видяли всички как нашите пари, които се събират от продуктовата такса, биха се разходвали с оглед на реално постигане на целите. Но тук бих искал да обърна внимание на други предложения, които бяхме направили по време на второ разглеждане на проекта на Закон за управление на отпадъците в комисията, а именно предложенията за разграничаване на системите за събиране на отпадъци от опаковки от домакинствата и бизнеса, които бяха точно в посока на въвеждане на такива нови политики. Определено искам да кажа, че се запознах с достиженията, които има във водещите страни членки на Европейския съюз и видях прегледа на практиките, отразени между прочим в докладите на Европейската комисия по прилагане на изискванията на директивата и различни специфични национални източници за различните държави. Категоричното заключение от този анализ е, че системите за събиране на отпадъци от опаковки от домакинствата и бизнеса са различни. Потоците отпадъци от тези системи се отчитат отделно. Този законопроект би бил много по-съдържателен и би наистина реализирал крачка напред, ако бяхме дали тази опция на кметовете, действително да следят потоците от специално от отпадъци от опаковки на общинско ниво, от бизнеса и от домакинствата. В интерес на истината, голяма част от резултати и от целите, които се постигат, се отчитат именно по линия на това, което се прави от страна на бизнеса. И ние бихме могли да бъдем много по-амбициозни и да се заложат много по-амбициозни цели, почти в рамките на 100% по отношение на оползотворяване, на рециклиране на отпадъците, които се генерират от опаковки от страна на бизнеса. И това определено коства много по-малко ресурс. Ако действително се отчитат на базата на минимални технически изисквания отпадъците от опаковки на общинско ниво, и има една разгъната система за разделно сметосъбиране, то отпадъците, бих искал да кажа за колегите, които не са изцяло в тази материя, че транспортните разходи на първо време ще спаднат в много голяма степен. Най-малко 35-40% до 50% от обема на отпадъците ще отиват за рециклиране и за оползотворяване. Оттам нататък ще има много по-малко отпадъци, които ще се депонират в депата. Това ще води до по-ниска стойност на таксата за депониране. Там нататък едва ли е необходимо да посочвам ползите като суровина на отпадъците от опаковки, които ще се използват за рециклиране и оползотворяване. И всичко това наистина би могло да се въведе и кметовите да имат много по-ясна визия, много по-чисти политики по отношение на реализация на разделното сметосъбиране на общинско ниво. А това е ключов момент, ключов елемент, който действително би дал нов тласък и нова крачка би се реализирала и нови достижения, такива, каквито трябва да реализираме с оглед на това, че ние сме на опашката в Европейския съюз по отношение на разделното сметосъбиране. И това, което обсъждаме и ще приемем с този законопроект, не дава отговорите, с които ние трябва да отговорим на предизвикателствата, които стоят пред нас. Така че има още време в рамките на разглеждането на законопроекта. Тези предложения ще се обсъждат в последствие. Но бих искал да отговоря тук на обсъжданията, които имахме по време на разглеждането на законопроекта в комисията на второ четене, че отговор от страна на Министерството на околната среда и водите едва ли не, че трябва да бъдат изградени отделни системи за потоците отпадъци от бизнеса и от домакинствата. Не се налага изграждането на такива системи. Потоците, като са отделни, много ясно и точно те могат да бъдат съвместяни, да се проследяват от всички контролни органи, включително и от кметовите, които имат своите компетенции, своите отговорности.
но целите, които ще се постигнат, механизмите, с които ще се постигат, действително ще дава много висока степен на прозрачност на разходване на нашите пари, които събират от продуктовата такса, и най-важното, би имало ефективна, а не фиктивна система за разделно сметосъбиране. Благодаря. Благодаря. Реплики?